Подготвената класа е подготвена. Да, то се играе, то се вижда. Само да не се фани да дъпа лъжето да вкара колата долу. Дай го тук, бе. Ех, че послушно. Краша, прекрасти ли са брат на баща ти, подарък няма да занесеш. Виж колко като цена половината кула няма проблеми. Човек, ти ще дай хубавото да знаеш. Ти, що ми го ударихте бързо да пада боята, а? Що ми го ударих? Давай. Вики, карай му го ти, не е за него тук. Няма смисъл дали от тук, дали... И аз ти Не, казвам, че не, няма ще смисъл. дар на камъка, ще го обърна, знаеш. Не дай ще го удари на камъка, мини нормално. Дай направо, бе, дай направо и има място да го насочи, бе. Дай направо! Чакай, си ми дай ще го направо. Направо давай, давай. Давай. Отиди Станко. Да върти вече, да върти май. Давай. Не, гумата. Изправи малко се ударих тук. Изправи, Красьо. Де се, Антай? Антай, давай. По-дясно. Ай, върти ляв. Въртиш ляв. Давай. Да, то сега ще влезе странично. Давай. Върти корте. Давай. Стара бавна. Прав. Изправи. Чакай, не ползва бавните, бе. Първа бавна, как втора бавна, не се сърни, бе. Тук да е такова, бе. Ляв. Малко газ. Давай. Ляв. Давай. Браво, Кобра! Продължаваме! Ще го бъде, Говориш, бе. Взимаме го! Ще го пусна той на баща му. Де ще го накаже? Кажи, те стане, всичко е перфектно, сега ще покажа. Красьо! Той е видео на баща ти ще отиде. Радо! Айде, минайте! Аз не мога да видя от тук. Айде сте се прави, айде минай. Радо! Ама от там може да, ако не иска да мина, директно. Как няма да мине? От там се минава перфектно. Сантиметр. Той е с колата ще се мине. Спорта няма мога да мине. Опела ще мине. Представяш си седмичката, бе. А, не, бе. Кеф, бъде. Луксозно такова. Да. Мужеската бичи, нали? Както Забравих си флашката, майка му сора. Айде, ще дам моята. Не се притесняй. Опела се, опела. Равнаваме на ръка на Батова и минаваме така, ръб. На ръба като стъпа чук. Тъй като стана свеж, той направо като на филм. До свобода. Погръб. Направо човек. Ти помниш ли Нетко? Дето щупени. Вижу как слиза на спирачки, което е вредно за българския Така офроуд. един байер, а той е голям байер. Изпъя го по гръб, а те е цялото. Гръб. Добре, продължаваме напред, нали? Чай сега да видим. Долу минате е там го къса. Там. Няма гуми. Дай го кажа всичко както му рада. Ма вили няма да взети тук, знаеш. Ти отпред блокаш ли? Кой е? Моето блокаш. Гледам и там са такова. Искаш преден диференциал, имаш жил, дето блокира преден диференциал. И моето има. Ай, китайската сила! А минута песа. На боерва долу. Боерва долу. Той сте думи. Те са за твоя за писта. Зала на разград на офрода имаш един с такива гуми, знаеш къде да.
Насам, не нататък. Той се опасва. О, те там ще ми.